предишния епизод. Богиня, кралица, принцеса, боже какъв бомбон! А ти коя си? Няма, не намирам. Да, отивам. Искаш ли да хапнеш една бисквитка? Какво става с Лола? В последно време сте добри приятели. Стратегия. Не разбирам, много съм объркана. Защо? Защото мислих, че има жена в живота ти, но... Има жена в живота ми. Коя е тя? Дъщеря ми. Нямам представа къде може да е баща ти. Сигурно е излязъл с унази. Унази, с която се целуваше. След това Лола Падиля ще отиде в затвора. Не знам, можем да отидем у вас. Разбира се, ела у нас. Ще си приготвим нещо и ще гледаме мача. Разбрахме се. Ще те чакам. Добре, благодаря ти. Значи ще се видим у вас. Да. Къде трябва да подпиша? Ето тук. Добре, приятелю. Много те обичам. Много. И аз те обичам. Приятелю. Много те обичам. Диема Вижън представя Карла Петерсон. И Лусиано Кастро. В серийния филм «Ла Лола». Участват още Рафаел Феро, Лола Бертет, Муриел Санта Ана, Аугустина Лекуна, Виолета Ортиз Берея, Виктор Малагрино, Науел Мути, Матиас Десидерио, Томас Дела Серас, Чела Кардала, Бруна Кастро и други. Трябва да започна с антиоксидантите, иначе ще стане късно. Добър ден! Закусвай като цар и вечеряй като просяк. Сутринта е най-важният момент от деня. От сутринта се разбира какъв ще бъде денят ти. Не говори, мълчи, Грейс. Боже, каква миризма, какво правиш? Броколи? Знаеш ли, че в някои страни ги наричат лаброколи, дори ги ядат сурови. Искам кафе. Добре. Спри, моля те, не ръкопляскай. Кафе. Ходих до супера и купих всичко необходимо. Сега ще приготвя зеленчуците. Само имай малко търпение, ще стане много вкусно. Как е станало? Какво ми се е случило? Какво си направила? Кога се прибрах? Отиде да гледаш мача у Гастон. Да, вярно. Обаче не помня нищо. Но виж, разбит си. Спри. Чакай. Кой ме доведе? Хъпни едно от тези. Как се прибрах? С какво се прибрах? Не знам. Някой трябва да те е докарал. Може да е бил някой от офиса. Нищо не помня. Как така не помниш? Кои бяха там? Помисли. Кой те докара? Не. Дали бяха там момчетата? Не. Не, бяхме сами. Бяхте сами. Бяхме сами. Аз и Гастон. Да, Гастон и аз. Пихме от онази водка, която пиеш и все едно пиеш вода.
Разбирам, представям си. Не помня, май изпихме цяла бутилка. Не помниш? Разбира се, че не помниш. Ти сам с Гастон. Пили сте водка. Не си легнала с Гастон, нали? Какво правиш? Как си? Ти как си? Всичко наред ли? Добре съм. Помислих, че няма да дойдеш, че си разбрала за обяд. Но ти ме покани на закуска, нали? Да, на закуска. Толкова рано? Не е чак толкова рано. Господи, как да не е рано? Нормален час за закуска. Винаги ли ставаш толкова рано? Понякога и по-рано. Станах и скъпах се, направих закуска на Мели и я закарах на училище. Оттам тръгнах към офиса, като мислех, че ти вече си тук. Разбирам, че ти е трудно да ставаш сутрин. Искаш ли препечена филийка? Какво? Спиш ли? Не, мислех. Притеснена съм за Мели. Започна да ми говориш за нея и аз се замислих. Как беше вчера, Мели? Много добре. Малката е цяло съкровище, но има нужда от женско присъствие. Правя каквото мога, Наталия. Не е лесно да си баща и майка. Права си, знам, че се нуждае от... Сега ми дойде една идея и искам да я споделя с теб. Да ми кажеш мнението си. Да, кажи. Имам една приятелка, която се грижи прекрасно за малки деца. Нямам нужда от дойки или бавачки, както искаш ги наречи, защото имам Ирис. Но това не е бавачка. Ирис е като майка. Имаме чудесна връзка и тя се грижи добре за нея. Да, вярвам ти, Ирис е съкровище, но тя не е бавачка. Приятелката ми работи по европейски методи. Организира дни, в които води децата в музей. Освен това, ще бъде в контакт с деца на нейната възраст. Откъсват се малко от родителите, научават много неща. Много е полезно. Това не е лошо. Разбира се, че не е лошо. Да й се обади ли? Не, почакай. Идеята не е лоша, но нека поговори с Мели. Мисля, че по този начин ще установи приятелства, ще бъде между деца. Идеята е добра, но нека помисля. Чудесно. Ще пиеш ли нещо? Едно кафе. Кафе ли? Да, силно. Добре, силно. Силно. Девствена съм, девствена съм. Кълна се, че съм девствена. Кълна се. Скъпи. Не може да бъде. Не е възможно да съм подарила най-ценното си на този нещастник, Гастон. Ще го убия. Помъчи се да си спомниш. Направи едно усилие. Не помня нищо. Помисли дали... Не трябва ли да усещам нещо различно? Не трябва ли да ме боли нещо или нещо да се промени в тялото ми? Не трябва ли? Кажи, Грейс. Пини и малко от това. Аз мятам, че има промени в тялото на една жена, което показва, че нещо се е случило. След това нещата са различни. Съвсем различни. Усещането е едно такова странно. Но не се е случило нищо. Не знам. Нали търсим начин да... Не. Сигурна съм, че нищо не е станало. Ами ако е станало? Сигурен ли си? Не. Нищо не се е случило. Целичък съм си, Грейс. Не. Гастон. Прави се, че нищо не се е случило. Ало? Добър ден. Как спа? Добре. Исках да се уверя, че си се прибрала добре. Да, перфектно. Много добре си прекарахме с нощи. Да, доста добре. Хубав мач беше. Виждала съм и по-хубави мачове. Важното е, че нашият отбор спечели. Спечелихме ли? Не помниш ли? Не помня резултата. 85 на 79 за нас. Добра разлика. Знаеш ли, че някои подробности не си ги спомням? Защо го казваш? Ами, защото пинахме водка и... Да, за това. Бъди спокойна, не си се изложила. Тръгна си точно на време. Добре, че не съм се изложила, защото... Защото бях малко замаяна. А и днес не се чувствам добре, не помня много неща.
Оправи се, аз ще те прикривам, докато дойдеш на работа. Благодаря ти. Ще побързам. Няма защо да ми благодариш. До скоро. Добър ден. Здравей, Хулия, Гастоне. Искам да говоря с Агире. Какъв шегаджия си. Агире го няма. Но ти видя ли колко е часът? Да, и какво от това? По това време няма никого. Още по-малко, Агире. Колко си духовит. Права си, не погледнах часовника. Ако е нещо спешно, мога да му се обадя на мобилния. Не, не, остави. После ще го видя. Нямаш никой, който да те задържа. Никой, дори дъщеря ти. Сама, като хипопотам. Който става рано, Господ му помага. Кажете на господина, че при последните изследвания имаше висока захар и не трябва да яде сладко. Кажете на господина, че при последните изследвания имаше висока захар и не трябва да яде сладко. Госпожата каза... Кажете на госпожата, че за здравето си ще се грижа сам. И ако искам да изпия едно уиски рано сутринта, ще го изпия. Скъпа, кажи на господина. Госпожата каза... Не, кажи на господина, че ако иска да пие уиски, да отиде при любовницата си, тя да му го сервира. Това му кажи, разбрали? Каза да ви... Кажи да... Престане да ме дразни с любовници, захар и всички други нейни глупости. Това и кажи. Хайде. Кажи на господина да не бъде елементарен. Трябва да разбере, че жена в моето положение има проблеми. Кажи му го. Хайде. Кажи да престане да измъчва маймунския си мозък. Кажи на господина. Виж, не му казвай нищо. Агире, ти не разбираш ли, че всичко, което правя е, за да изглеждам красива? Правя го за теб. Заяждаш се с мен, защото са ми останали малки белези на лицето от последната пластична операция и ме дърпат. Не започвай пак с това. Винаги правиш едно и също. Умръзна ми. Ще ти кажа нещо. Сексът е единственото, за което мислиш. Но аз не съм само за секс. Не съм предмет, за да ме използваш. Ти си една Барби. Made in China. Това си ти. И какво? Да, секса ми е тук. Всички сте еднакви. Мария, я ела тук. Правеше се наглуха, нали? Нали? Знаеш ли, само с грим няма да мога да те оправя. Доста зле изглеждаш. Моля те, направи всичко възможно да заприличам на човек, Грейс. Аз имам прекрасни гримове. С този крем кожата ти става като порцелан. Сега почакай. Но стой мирен. Виж какво направих. Гледай. Погледни се само. Не ми викай, моля те. Не мога да работя така. Не издържам повече. Не мога да стоя мирен. Всичко ми се върти. Не мога, Грейс. Моля те. Какво? Искам да поспя. Искам да спя цял ден. Все едно нищо не се е случило. Обади се в офиса и кажи, че няма да отида. Да ми дадат един ден на жената. Престани с този ден на жената. Вече няма такива дни. Освен това, два пъти на месец е... Добре, няма значение. Много е важно да отидеш в издателството. Нали Гастон те успокои? Трябва да му вярваш. Трябва да си там. Да проучиш обстановката. Да се преструвам. Да се преструваш. Да се преструвам пред него, но аз знам, че не е станало нищо, Грейс. Сега започвам да си спомням. Освен това, нищо не ме боли. Нищо. Не ме боли нищо и не ми трябва нищо. Искам отново да ти кажа да внимаваш с този тип. Струва ми се много странно, че те е поканил от тях. Thank you.
Ай, изплаши ме, мислих, че съм сама, миех се. Тук съм, за да ти правя компания, каквато заслужаваш. Не, не, аз не съм лесно, момиче. Знам, че ме желаеш, като всички други. Много бързо дойде, преди малко говорихме по телефона. Човекът е изобретил някои апаратчета и това е едно от тях. Колко смешно. Никой друг ли няма? От администрацията и издателството няма, има само работници в цеха. Точно това ми трябва. Защо? Искам да отидеш до цеха и да провериш дали е пристигнала на време хартията. Добре, ще се обадя. Не, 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 искам да провериш лично. Добре, после ще изпратя някой. Искам да отидеш сега. Сега закусвам. Това ти е работата. Да, но започвам в 10. Добре, добре. Това са указания на Агире. Върви, върви. Хайде, хайде, върви. Ах, този асансьор, когато човек има нужда. Побързай! Гастон? Къде отиде този човек? Къде отиде? Аз искам да закуся. Дъщеря ни отиде в издателството. Това каза. Какво искаш да кажеш? Това каза. Съмняваш ли се в нея? Кой се съмнява? Само казах това каза. Аз не се съмнявам в никой. Скъпи, подразбира се. Какво се подразбира? Какво се подразбира? Всеки път, когато кажа нещо, ти ме подозираш. Казваш, че лъжа или греша. Скъпи, ако не лъжеш, защо заекваш? Заеквам? Кой заеква? Кажи ми кой заеква. Как кой заеква? Да не би така да ми се струва. Не заекваш ли? Не. Не виждаш ли, че се давиш? Това е защото криеш нещо от мен. Сигурна съм. Криеш нещо. Абсолютно сигурна съм, че криеш нещо. Но какво правиш? Какви са тези смешни игрички? Какво правиш? Какво ти става? Моля те, Агире, реагирай. Агире, обичам те, любов моя. Моля те, реагирай. Скъпи, за Бога. Толкова ме оплаши. Толкова много. Любов моя. Скъпа, ти ми спаси живота. Добре ли си, скъпи? Спаси ми живота, любов моя. Скъпи, ако ти се случи нещо, ще умра. Много те обичам. Хубаво е, че нищо лошо не ти се случи. Нямаше да си го простя. А бяхме скарани. Любов моя. И на ръба на смъртта продължаваш да ме харесваш, нали? Как да не те харесвам? Знаеш, че много те харесвам. Възбуден съм, моля те да направим нещо по въпроса. Хайде. Не, не, Агире. Спокойно. Нека другата седмица. Другата седмица? Толкова ли отдалеч? Трябва да го планираме. Агире! Не се дръж така. Внимавай лицето ми. Крис, моля те за една много дребна услуга. Не можеш да ми откажеш. На, ти чуй ме. Какво? Помниш ли на сватбата на София имаше една... Да, на партито. С същата рокля като теб и ти ме помоли да изсипя вино върху нея. Помниш ли? Добре, добре. Ще ми помогнеш ли? Добре, какво да направя? Да ми помогнеш с една сополанка, за да остана насаме с баща й. Моля те. Но тя е една сополанка, не трябва да е толкова трудно. Заклевам се, много е трудно. Още като се погледнахме и се намразихме. Омраза от пръв поглед.
Освен това, мразя децата, трябва да остана насаме с баща и разбираш ли ме? Как насаме? Да, ние излизаме заедно. Той ме кани от тях след работа, а това дете през цялото време е около нас. Няма ли дойка? Няма. Аз искам да сме сами. Разбираш ли ме? А Сополанката е там. Разбираш ли какво ти казвам? Да, сега разбирам, но не знам как да ти помогна. Всичко съм измислила. Много мислих и имам план. Много лесен. И не може да се обърка. Слушай. Ето, това е Фако. Това съм аз. За да може да останем сами, ти трябва да вземеш Сополанката. Виж колко красива съм те нарисувала. Крис, най-добрата приятелка на света. Добре, слушай. Ще я заведеш на разходка. Ще отидете да ядете хамбургери, бомбони. Хамбургери? Да яде нещо друго. Много време трябва да си говорите. Заведи я на някакви игри. Оставям на въображението ти. Такива неща харесват децата, нали? Нямам представа. Аз също, но сигурно не е толкова трудно. Аз си казах, че работиш с деца по специална европейска програма. Организираш групи от деца и по цял ден сте заедно. За мен ще бъде голяма услуга. Но, скъпа, нямам представа за какво ми говориш. Няма значение, ти го направи и правиш ми голяма услуга. Добре. Ще ми направиш огромна услуга, моля те, съгласи се. Ще си помислиш ли? Разчитам на теб. Ще помисли и ще ти помогна. Добре, отивам в офиса. Ако имаш въпроси, обади ми се. Нали? Да, приятелко, но това е огромна услуга. Чао, скъпа. Значи, Крис, трябва да отидеш в търговския център да й купиш хамбургер, да си говорите дълго време. Добър ден! Здравей, Лола! Как си? Какво ти е? Какво се е случило? Здравей! Здравейте! Здравей, Лола! Здравейте! Лола, как си? Как си? Има ли нещо ново? Не, не! Тогава не ми викай! Да ти викам? Добре, добре. Не, добре. Тихо, има много работа. Да, добре съм. Добре. Късмет. Соле? Да. Може ли за момент? Да. Чухте да казваш за една жена, че не ти е нито приятелка, нито неприятелка, че ще я предадеш? Да. Говори ли? Не сега. Не? Не. Не? Не сега. Не. Не те разбирам. Какво? Не сега. Не те разбирам. Казах ти не сега. Иди я разбери. Нервен ли си? Какво ти? Не, не, защо? Защо?